всички налични свободни 8 пожарни автомобила с наличните хора от пожарна безопасност Стара Загора са на терен. Работим и от въздух, и от земята, тъй като вятъра за много кратко време разви пожара в големи мащаби, не мога да кажа колко декари. И целта ни е да защитим военното поделение, което е зад мен, с просека и водна защита.